Преди 80 години в някогашното село Райлово в полите на Люлин планина се ражда Михаил Деянов. Времената са трудни, бедни, военни. Тогава вероятно нито родителите на момчето, обикновени трудови хора, нито приятелите му в махалата, нито дори той самият, са подозирали, че се е родил художник. Дарбата обаче е в него, а неговата любознателност и различното му отношение към живота помагат на зрънцето да покълне. Днес Михаил Деянов има в малката си къща десетки картини, нарисувани през дългите му години на творчество. Още толкова е подарил на приятели и на непознати, а много негови творби са притежание на музеи и галерии в цялата страна. От пръв поглед те хваща тази цветна експресия, в която фигурите и сюжетите хем се виждат, хем са скрити и можеш да ги разгадаеш истински само с помощта на цялото си въображение, така както ги е и нарисувал авторът. Непрекъснато живея с онова село, където съм се родил, село Райлово. Да, и съм запомнил война, германци отстъпват, руснаците напредват и всичко това, разбираше, като на филм ми е. Много беше интересно, че жените, мъжете на фронта, жените работят на полето, ние като още де чурлига, помагахме. Вечерно време стадата от Балкана отгоре, имахме една местност, сега е променена, засадена е с борове, Борова гора, и звънците идваха. Най-големото впечатление ми направи тогава и сега още може би българските жени бе цял ден работят на полето, без почивка, седнат, пеят. Те са ми останали в главата. Те като, нали, като се наведат, като чили се молят, сраснали с самата земя. Аз никога не рисувам. Се доле са без стъпало, сраснали с земята. Да? И винаги гледам от по-високо, малко небе. Баща ми работеше в рудника на шахта, беше грезотчия. И той се е учил в София на времето, при дърводелец, и като чертожник така беше добре и ми донасяше рисунки как изкарват вагоните от рудника, коня, как държи юздите. Имам рисунката, която една съм запазил. Аз в училището така се опитвах да рисувам още първо отделение и
Имаше един дългогодишен учител, Петко Дуковски от София, той си живееше в нашето село и ме изкарваше така да рисувам на черната дъска мечка, друго нещо. Какво ми показваше, аз ги правех така. Та, след като баща ми почна да рисува и аз започнах да си редовно на всички учебници и тетрадки рисуване. Прокарваше се тук над Бели брег линията Перник-Волюяк. Бригадирското движение беше тогава. Големият ми брат е 4 години по-голем от мене. Отиде бригадир. Малкият се 45-та година роди. Аз трябваше да гоним и вкъщи, хлеб трябва да се донесе, да се работи. И беше ми много трудно. Ентусиазмът и завладяващата енергия на бригадирското движение, съзидателната мощ от първите години на българската свобода, вдъхновяват мнозина родни художници от онова време. Те грабват стативите и четките и тръгват сред младежите, които влагат цялата си сила и любов в това да строят своя нов живот. Човек, когато се интересува, разбира се, той гледа и той ми направи впечатление, художник. А викам, какво рисува, какво прави? Единия път отдалече, после по-близко. И той един ден ме забележили и ми извика, ела тук, може ли да ми кажеш от Песело си? Викам, тук идвам често. Еми, аз те тук рисувам. Виж какво, художника трябва да не рисува това, което вижда цялостно. А най-важното, какво му трябва, вика, той трябва да го отрази. Кой беше този художник? Никола Танев. Представи се, аз съм художник от София, Танев, тук искам да нарисувам картини от Пернишкия и младежкото движение. Ми, аз съм бил някъде вече 15-16 годишен, там не е било никъде. Някой си, даже и сега името не път, и не е толкова известен, на Славянска 6 имаш изложбена зала и аз си одех до там, па си дойдем до Перник, пак до моето село горе, пак отивах така и там ме забележила, а обаче влиза Владимир Димитров, майстора, и тя веднага му понася стол и вика, бе, това момче, вика, толкова е редовен тук, гледа изложбата. Не знам. И той майстора тихишко говореше гласа му. Вика, е, майстор, еле при мене. И така до него застанах. Я да видим, що си нарисувал. И аз бех интересни работи. Един миньор, цялото, какво ми е хрумнало, цялата, както триона бичкията на рамо, цялата рисунка докъде, колко съм ме чувствал правил, като зигзаг. И това му хареса. Ей, майсторе, ма то, виж какво, да знаеш, единицата може да я направиш и да нарисуваш. Ма до нея, че сложиш и нулата, вика, че стане десетица,
до другата нула, още една нула, че стане стотици. И така ги изреждаше. Па вика, виж какво. Па и ние рисувам, бе. И аз рисувам, а такова нещо тихичко говори. И аз рисувам, вика. Ама по някой път и по 100 пъти рисувам. Па не всичко се веднага прави, вика. Трябва да рисуваш. Постоянство. Въздушна отбрана. Тогава периодите бяха много военни такива самолети минаваха. Но мина този период, някъде 57-ма, ние бяхме за 3 години, но по това време ги направиха на 2 години. Значи към 58-ма година аз вече се прибрах тук, но като ходех в София имах един приятел, който е пък на големия скулптор Иван Вунев, дъщерята се познава. И той ме запозна с нея и тя, като разбра, покани ме на Люлини или тогава Сталин улиц, булеварда към НДК-то нагоре, тази улица. И той вика, откъде си, що си, как си, какво, викам, искам да рисувам. И носех някои рисунки на миньорите, разбираш, с бишки, с бутуши, с шапки. Беше много интересно, парка ги рисувах. И оттам вече той вика, че останеш при мене. И аз останах, а от академията, този, който гипс отлива, Леар се казва, Байценко, разбира, вика, те с него ще работиш и тук искам 2-3 дена да видиме как. И аз оставам там на тавана горе, ателието, и то големо доле беше, вика, че му помагаш. И аз какво да правим? И започнахме да отливаме тогава, той беше народен художник още тогава, беше ходил с Дечко Узунов и Стоян Венев, тримата в Япония, не, Китай. И беше правил китайки портрети, гипсови портрети и така. Преспах вечерта на една пейка горе и той идва и пита Ценко. Ценко, кажи как се справя това момче. Викам, че много... Викам, много е сърчен. А аз слушам като лисица, само да не се изложим. Всека сутрин, като дойде в ателието, пита как е, и си отива. И слага по 10 лева. Абе тогава какви са пари били, ама те. Мене не ме това интересува. Да... И почна да ме води, имаше пекарна. Какво е се е пекло на Красно село. И оттам, като ме вземе, разбираше на трамвая, с него отивам да отливам тия китайки. Отгоре с калъп. Mm-hmm. И му хареса, така дълго време карах, рисунки ми показваше, геометрично и форми, кубизми и така нататък.
И на него му стана много интересно. Вика, виж какво оставаш при мене тук. Те с Сенко, че работите. И отливахме тогава точно Ботев, Каравелов, Раковски, Стефан Караджа. Правихме отливките. И така се мина доста време. Е, вика, сега какво да правиме? В академията мога да те вкарам. Един от големите величини на България. Но академията не прави художници, а прави зайначи. А занаята, вика, ако не го чувстваш, вика, никога занаят няма да бъде. Обичах и да свирим на гадулка. Баща ми свиреше, чичо ми свиреше, стрина ми пееше, майка ми също пееше, Бог да ги прости. У Двореца на културата се сформираше ансамбъл. Аз на гадулка горе-доле свирех вече, но какво е било свирене, но все пак и в ансамбъла карах някъде колко години. Вече ме извикаха в Двореца на културата на работа. Какво ще помагам? Че помагам на художника. Байчо Коста имаше един пълен художник. Разбира се, Бай Любен се запознах вече с художниците. И други имаше. И така започна връзката, дадо ми едно нещо като ателие, то беше склад на театъра за завеси, бутафория. Но вече аз си рисувах сериозно. И 66-та година първата изложба, младежка изложба се прави с всички. Светлин Русев, той е по-голям от мене. Вече аз знам имената им, те ме знаят. Но никой не те пита дали си завършили, не, какво представяш. Представил две работи, двете някакво пейзаж, па две момче и момиче тогава, разбираш, седнали така на средата. Самото, а другото едно ниви такова изпечено. И така вече започнах сериозно. От ателието на младите художници ме командировал Съветския съюз, република. Безплатно за кой знае за какво ме включи още един художник, Митко Панайотов се казваше. Обиколихме един месец командировка, видяхме много неща. Запознахме се с Юнус, младите художници в Москва. 16 дни беше обиколка, там съпровождаше ни от Юнус една отговорничка и ни водеше по галерии, по частни, Петров Водкин, който червения корн, Врубел, един от най-големите художници руснаци, Репин, Суриков, да може да изброиш. Па почнеш с Шагал, модернизма. Левунтов, един, който е голям, разбираш, от него се случили и Сезан. И така, разбираш, много неща видях. Ай си носих и гадулка.
тогда вече свикнах така по-яко да свири. И че ни водат в един театрален художник Александър Тишлер. После се научава, че той Пабло Пикасо го е харесвал многото. Той рисува кучето, краката му като ордия. Разбираш ли? Отвор на злобата. Той се е учил от Тициан, на тия мексикански войни, които са се водили. Че искаше мигадулката, а не пускаше никого от тия кореспонденти, които беха с мене, идваха от Юнос, не ги пускал, остана в коридора. А аз бех с Митко Пайнотов. Вие знаете за него. Разбираше. И двамата ни пусна, показани много интересни работи, дадени негови албуми. Там вече решиме да отидеме на севера, да отидеме до Ленинград. Цела нощ пътуваме, или колко беше, да видиме Ермитажа. Е, наистина беше много интересно. Сега Митко Панайотов обичаше Дерен, а аз Рембрандт. Независимо, че аз тогава имам някои рисунки, които съвсем са били на друга посока. И голата Даная, блудния син и още един портрет. И какво ме привлече Даная, а та се напукала, бе, тя предраждане пълна. Разбираш, и пипнах я, разбираш, да почувствам, разбираш, поне. И като свирнаха тия сирени, охраната, оп! Митко там, Дерен срещу него, гледа и вика, Микшо, какво става? Викам, станал, що става? И само така. Разбраха, че не, да саботаж няма. Но това, разбираш, и като разказвам на други, вика, каква смелост имал. Викам, смелост, не смелост. Това беше чувството. Тя като магнит те привлича. Тя... Той е голем. Най-големия за мен е Рембрандт. И Леонардо е голем. И Врубел е голем. Какво ми се рисува. Всичко ми се рисува. Особено тия събития в България, да мога да ги нарисувам като тия стари майстори, които се рисува, отразявали, например, Делакруа, барикадите на Франция. И ние пак имаме барикади днес. Къде ли нема? Как да ги отразиш? Тия не заслужават нищо. Войните, кога са се водили, а тая война е много лоша. То помежду си, че се избиеме, изядеме, че се унищожаваме. Нема такива патриоти, като на времето. Пожелание отива на фронта и там, че загинем, отива на фронта. Днеска не е като едно времешното село. Ама как? Хората си помагаха, бе. Завърше се, отиват всеки да помага. Казва, от към Сърбия идва черен облак. И си помагаха хората. И там не се затваряха двор.
Всеки си оди комшия, отива, сега се заключват, правят стени, избиват се, накъде отива, не знам. Политически не сме на хубаво. 25 години ни изядва от живота на нас. И сега в момента нещо рисуваш ли? Имаш ли си нещо там на платно? Аз винаги рисувам. Аз и завършвам работите. Като седнеш и го завършваш? Не. Започнал съм след една година, ако трябва си продължим, разбираш. Но е една верига. Непрекъснато рисувам аз. И въображението. По натура мразим. Рисувал съм. По натура имам доста положителни неща, като натура. Но да го пресъздадеш е много сложно. Кажи, хем да прилича, както казва бай Любен Гайдаров. Вика, хем, нека го има, ама и да го нема, вика. Кажи тогава във въображението си, как искаш да, или как виждаш България? Виж какво, аз я виждам, че младите трябва да застанат на първа линия, старците да ги отвърлят назад и това е. За мен е това убеждение. Не може вълка, сменява ли си косама? Сменява го според сезоните. А българите на всички сезони се променят. От една партия, от друга партия.